следващият видеоматериал аз искам да ви разкажа за един художник, който се нарича Сергей Козлов. Той е човек, който е бил в пълна сила, 2-метров млад човек. Ще чуете за нещастния случай, който е произтекал. И ще видите, че и интернет, и в кавички слагам интернет на нещата, както го наричат недопрочелите и недообразовани наши тук коментатори, и всяка възможност, която дава компютъра и въобще дигиталният свят и общуването по дигитален начин между хора, всичко това може да бъде полезно и може да бъде спасително. Както може да бъде и причина за дехуманизация и за срив на човечеството в ада. Не злоупотребата, а доброупотребата на нещата е важна за нас. Да я намерим, да я знаем. И също да допълним, злоупотребата не отменя употребата. Запомнете това. Нека видим. Героят на нашата удивителна история е парализираният иконописец Сергей Козлов, който от 2002 година е прикован към леглото. Парализирано е всичко в него, освен главата, шията и рамото. Едното рамо. По собственото признание на нашия герой, на него нищо не му останало в този живот, освен това да се научи да използва единствените останали му мускули като някакъв потенциал на движение, и това негово желание се оказало достатъчно, за да намери своето призвание в живота. Неговият единствен шанс да поддържа връзка с този свят е неговият компютър. И неговият на Сергей отдавнашен приятел Игор Ситников, който днес живее в Канада, го потикнал да използва компютъра, нашият герой Сергей, за рисуването на икони. С помощта, казва Сергей, на своята раменна става, единствено с помощта на раменната си става, аз управлявам своята непослушна дясна ръка, която лежи на мишката на компютъра. За изрисуването по дигитален начин на една икона отиват от 3 до 5 седмици. Работя, казва той, по 12 до 16 часа в денонощие. Иконите изработвам с помощта на специални програми за рисуване. Разбира се, като имам винаги пред себе си каноните на православието. Разбира се, аз не бих могъл да постигна всичко това сам, но добре, че бяха моите приятели иконописци. В моето приятелско обкръжение се включват още няколко човека, включително и художници-оформители и хора, които изработват рамки. Работим така от 2008 година. И хората, които си поръчват икони при нас, казват, че тези нарисувани от един наистина сакат, парализиран човек, носят особена благодат. Искам да подчертая, че във всичко това аз нямам заслуги, казва Сергей, освен единствената своя заслуга – търпението си. Като слушаме разказът на Сергей, долавяме мисли, които наистина усещаме, че идват от дълбочината на неговата душа. Такова немощно тяло и такъв силен дух. А ние, здравите, които сме
толкова спокойни за всичко, при нас нещата стоят наопаки. Защото Сергей не само живее, но той и трудейки се изкарва необходимото му в този живот и не само за да живее той и неговото семейство, но и за да помага на ближните си. Оказвайки се в такава тежка жизнена ситуация, той е станал дълбоко вярващ човек. Дори това, че е останал жив, е едно истинско чудо. С такива травми, като при Сергей, просто е невъзможно да се оцелее. 7 шийни прешлени са счупени на парченца и са изрязани, като е изрязан целият стълб на гръбначният мозък. Все едно, че той е с отрязана глава. Ето какво си спомнят за Сергей Козлов неговите съученици. Светлана Андреева, негова съученичка, казва: в училище Сергей беше подвижен, весел и непрекъснато правиш някакви шеги младеж. Още тогава той рисуваше добре и той се харесваше почти на всички момичета в класа. Такъв красавец беше, висок и силен. Той се ожени много рано и по този начин отхвърли опитите на останалите момичета да стигнат до него и до неговата любов. Татяна Лазарева казва: за Сергей Козлов мога да кажа само добро. Помня как той заразително се смееше, как заразяваше целия клас и само нещо да кажеше и всички в класа падаха от смях. През 2002 година се случва тежкият инцидент. На 7 юли, когато по старият календар православната църква в Русия празнува Рождеството на свети Йоан Предтеча Кръстител Господен. А това е и само един ден след денят на раждане на Сергей Козлов. Отидохме, казва той, с приятели до реката. Беше шумно, весело, беше едно абсолютно необвързващо с нищо прекарване на времето. За лошо никой не мислеше. Прекарахме на реката 5-7 часа и вече тръгвахме, събирахме се да си тръгваме. И най-накрая аз реших да скоча от брега в реката, както съм го правил много пъти. В следващата секунда, усещайки удар в дъното, чух силен трясък в ушите си. И в този момент си помислих: трябва да изплувам, а какво ми е станало, ще разбера, когато излеза над водата. И в този момент разбрах, че моето тяло не ме слуша. Бавно, потъвайки към дъното на реката, аз неволно започнах да се любувам на живота на подводните обитатели, гледайки водораслите и рибките между водораслите. Изведнъж разбрах, че трябва да вдишам въздух. И това мое дихание в този час, в този момент, в тази секунда е най-важното събитие в моят безцелен живот. А през това време цялата компания събираше да си тръгва и на никой не му беше до мен. Когато си спомнили за мен, са били минали вече 20 минути, откакто аз съм бил на дъното на реката. От реката моите приятели са извадили един посиняващ труп. Зрелище, разбира се, не за хора с слаби нерви. Паникьосали се моите приятели. Никой не знае какво да прави. Представете си, мозъкът на човека е способен да живее без кислород не повече от 5 минути, а след 7 минути умира. В моя случай са минали около 20 минути.
Когато накрая се започнали да ми правят изкуствено дишане и да се опитват да ме върнат към живота, никой не е подозирал, че това би могло да се случи. И кой е можел да знае, че са счупени моите... че цялата ми шия е надробена. В такова състояние човек не бива да се пипа. Това е много опасно. Но за да ме спасят от смърт, те са правили изкуствено дишане на моето вече мъртво тяло, без да си дават сметка, че парчетата от моите шийни прешлени безвъзвратно ще увредят моят гръбначен мозък. По-нататък разказва Сергей, след много време, след страшни месеци, седмици, в които той се е борил за своят живот в болница и в болницата е наблюдавал как до себе си, как умират хора с подобни травми, най-накрая, казва той, аз се превърнах в мумия. При височина 190 см, аз тежах 40 кг. Правена му е вече една операция. Лекуващият лекар решава да направи още една 7-часова операция, почти без упойка, тъй като сериозната анестезия би довела до спиране на сърцето. Аз чувствах, казва той, как от моята разтворена с скалпел шия, с чук и длето вадеха повредените части на моят гръбначен стълб и ги заменяха с нови. Най-накрая, след 5 години реанимация, масажи, лечебна гимнастика, работа над тялото, по неговият, както той се изразява, скъсан кабел, така и не потича електричество. Той е парализиран, неговата безоблачна младост, на нея е сложен край, ранната му женитба е унищожена от това, което той преживява, претърпява развод, но му остава една дъщеря, красавица Яна, от която той вече има и 2 внука, Илия и Иван. Здравето, казва Сергей Козлов, повтаряйки думите на светите отци, здравето, това е дар, а болестта е безценен дар. Защо? Защото такава е човешката природа, което имаме, не го пазим, а когато го загубим, плачем. Но именно в болестта, в немощта, в най-голямото страдание, човек намира Бога и намира сили да се бори. И не само да се бори, но и да спечелва своите битки, да печели своята война против своето немощно тяло, против своята воля, против онова, което го е спирало. И именно с добрата воля, новата воля, дарена от Бога по благодат, да побеждава и да живее, и да бъде полезен на хората около него, най-вече на самият себе си. Ето какво казва още Сергей Козлов, който виждате именно на екраните как с мишката, с компютъра, с компютърната програма рисува икона на нашия Господ Исус Христос. От своята младост живях не съвсем праведно, а нека да го кажа така, казва Сергей Козлов. Живях съвсем неправеден живот.
но винаги чувствах покрай себе си образа на ангела Божий, който ме пазеше от лошите плодове на моят неправеден живот. Аз още от тогава обичах да чета свещеното писание и да разсъждавам за думите на Христос, но да пусна Господ в своя живот изобщо нямах намерение. И ето един път, тичайки с цялата си сила, аз скочих от брегът във водата, надолу с главата, както много млади хора го правят всеки ден на бреговете на най-различни реки по света. И тогава разбрах, че от тук нататък животът няма да бъде същия. Господ се съжали над мен и ми даде още един шанс. С излизането от водата аз започнах своят нов живот. В болницата лекарите казаха, остава му да живее най-много 2 часа, но мина нощта и аз не дочаках смъртта, а тръгнах към новият живот. Какво става с мен, попитах веднага, щом можах хората, които са около мен. А те ми отговориха, че от тук нататъка нищо няма да е същото. Направихме всичко възможно, но след такива травми дълго няма да живееш, моето момче. Най-много 2-3 дни. И ето, мина време, през всичките страшни мъки, които ми се наложи да премина, аз преминах и днес съм нов човек. От 2008 година аз имам свое любимо дело и на него посвещавам по-голямата част от живота си. И благодаря на хората, които ме поддържат в това, което правя. Аз рисувам икони за слава на Бога, за мое спасение и за спасението на хората около мен. И тъй, скъпи братя и сестри, мъничко видяхме от нашия брат Сергей Козлов, но надявам се достатъчно, за да си дадем сметка какво наистина може да направи вярата и новата воля. Волята, която е духовна, волята, която е благодатна, волята, която е човешка, но и божествена, с онзи, на когото дори не са му давали и 2 часа живот след травмите, които е преживял. Можем да видим как се става герой в едно време, в което героите са малко. Нашето време. Герой не на бойното поле. Да не дава Господ някому да се налага да бъде герой на бойното поле. Не. Нека ни отминават ужасите на войната. Нека Бог се смилява над нас, над нашите народи, над нашите страни и никога да не влизаме ние, братя, пък и някакви хора, които не сме съвсем братя, но сме хора, да не влизаме в война помежду си, защото Бог бди над нас и Бог не иска нашият живот да отива мърцина, както казваха възрожденците, ей така за нищо в битка против брата. Не. Да не станеш герой на бойното поле, да. Да не станеш герой в някакъв трудов подвиг, да не станеш герой в, да речем, ако си жена, но родила 7, 8, 9, 10, 12 деца, нали, и възпитала тези деца в християнски дух, в смирение, в търпение, в трудолюбие, в любов към Бога и ближния, а не в кражби, джипчийство и събиране на кабели от подземните там шахти и ниши, в скоби. Да бъдеш герой по един много страшен начин. Ето това видяхме. Да бъдеш герой на
оцеляването, но оцеляване в името на Христа и на ближния. Не само на твоето собствено лично оцеляване, след което да се опиташ, макар и парализиран, да използваш последното, което ти е останало като движение и като осезание, за да изпиташ достъпните ти удоволствия в този свят. Защото има и такива хора, ние знаем това, които приковани от тежка болест, вместо да се обърнат към Бога и да, поне в последните месеци или години, или дори дни на своят живот, понякога става дума и за часове, да направят най-необходимото за спасението на душата си. Не. А отиват да ядат, да пият, да пиянстват, да разгулничат, да пробват всичко, каквото могат да пробват все още, докато са живи, за да може като умрат, видите ли, да си кажат: ей, поживях си добре. Въпреки, че бях болен, въпреки, че бях слаб, въпреки, че бях немощен и всичко останало. Не. Има такива хора, не за тях говорим. Геройството е именно в това, оставайки напълно парализиран, с изключение, пак казвам, тук на всъщност дясното, едното рамо, само тук някакъв мускул, нищо повече, с това рамо така да успяваш да движиш мишката до съвършенство, до пикселче, че да изработваш тези прекрасни икони, които вие видяхте в началото на нашият видеорепортаж, за който сме благодарни на колеги от интернет. Геройство на духа, геройство на вярата, геройство на благодатната воля в Христа.